Медо. Вече скарах едното. Ето го. Мария Медо вътре. Ще видим какво е. Сега ще го отворим. Ама не сега, чакайте се. Ще питам майка ми. Хора, вижте какви яки таки са. Колко си кют. Мъничко. Имаме ли лъжичка? О, не. Нямаме. Те слагат лъжичка, моля. Колко много такова. Ето това ни е за като тако. Ето. Това. Чакай малко да го разтръскаме. Мама винаги така ми прави. Мале, трябва да питам мама да ми го отвори. Това е много трудно. Аз това се го отворих сама. Но ще опитваме Мария Медо. Защото аз съм болна. Да, мога да съм. Мале, ще ме изчакате за минута. Чакайте. Хора, мама ми каза, че 5 см трябва. И сега ще го направим. Тя ми го отвори Мария Медо. Че ама дали не знам, ще мога, защото ме е страх много. Ама май не са, бе. Готово, нали? Малко трябва да разлея. Чакайте се, ще го сложа на масата. Да не разлея Мария Медо. Сега ще видя къде е с 5 см. Да, скрия го 5 см. Иначе го направихме 5 см. И прибираме Мария Медо. Кажете, защо дойде ред. Ще ще има втора част, защото видеото ми свършва. И Мария Медо нещо и се случва. О, боже! Ще хора, май не го забелязвате, но почти се порязах. Бе. Сега чакайте, няма да го затварям още. Малко ще разгледат да мога нещо Мария. Точно. Една лъжичка,